Дами и господа, този поздрав е специално направен, специално за Стоян Медов, за най-добрия в Долна баня! От Долна баня, за неговите шампиони Георги, Дани, Васил, за най-силните си синове от Долна баня. Стоян Медов цял живот ще гръбна синовете си и ще ги направи шампионите на Долна баня. Най-силният Стоян Медов, шампиона. Вали гърми за Медов, пак му върви. Ефтино купува, ефтино продава, като викне цяла България знае. Душман, душман, който завижда, нищо да не вижда. О, аман от душмани. Весел е при Медов, най-големият в Долна баня. Всичко сам постигна, тръгна от нула, с труд и упорито стигна върха. Има дом, има семейство, има чест, животът му върви с успех. Вали гърми за Медов, пак му върви. Ефтино купува, ефтино продава, като викне цяла България знае. Душман, душман, който завижда, нищо да не вижда. О, аман от душмани. Чуй как звучи, това е за Медов. На здраве вдигаме весел бас сега. Легенда е той, всички го знаят, в Долна баня го уважават. Вали гърми за Медов, пак му върви. Ефтино купува, ефтино продава, като викне цяла България знае. Душман, душман, който завижда, нищо да не вижда. О, аман от душмани. Стоян Медов, силен човек със семейството си.